Какво е чувство да бъдете фен на клуба? Какво ви кара да продължавате напред с тях, да ги подкрепяте във всеки матч? Първо искам да кажа, че съм изключително горд с постигнатите успехи от отбора. Наистина аз виждам едни млади, вдъхновени български момчета, които със сигурност правят много голямо въздействие върху нас като фенове. И реално има една приемственост в клуба, която лично според мен е много голямо удоволствие, чисто като привърженик. Виждате ли клуба още по-добър следващата година? Със сигурност. Всеки сезон си казвам, когато напусне някой топ играч в посока някое добро първенство, си казвам как ще го заместиме, но винаги се намира вариант. Виждам, че има приемственост между поколенията и добрата треньорска работа и организацията в клуба със сигурност дават резултати. Бихте ли казали нещо на феновете, които ги подкрепят само след победа? Моят съвет е всеки за себе си трябва да ги преценят тези неща, но така бих казал на хората да не се отказват при лоши резултати. В крайна сметка това са и болки на растежа. На практика подкрепяме нашите собствени деца. Всеки греши, особено колкото по-млад е един спортист, е нормално той да допуска грешки, така че моят съвет е на феновете да бъдат толерантни и да подкрепят отбора. Това е Левски все пак. Благодарим ви!